Това ли е млякото? Това е топличко мляко. Това е сварено. Да. Ето там. От сварено мляко сирене не може да се прави. Това го знам даже и аз. Аз примерно не обичам каймаци, не знам за и вас. Аз не обичам. Но е така, още докато е топло, с пръста или най-хубаво с една лъжица, го обирате. Колкото повече го обирате, той е сега ще, с секунди ще образува нов. И така на 5-10 минути, докато хем по-бързо ще изтини, хем ще ви стане повече да каймак. Този каймак не е, събирате си го за масло. В един е такъв буркан, до тук примерно каймак, топла водичка, дръз, айре, масло. Колкото каймак, 90% е масло. Бети ни обясни как се прави масло и не ми се стори много трудно. Киселото мляко, сега аз казах, още това трябва поне половин час и повече да изтини, това е прекалено топло. Даже и аз да търпя на свекърва, аз искам не мога да... Прекалено да топло е. Трябва като си потопиш пръста, да може да траиш 40-41-2 градуса максимум. Съветвам ви да правите кисело мляко от овчето и козето, защото е най-полезно. Как се прави това киселото мляко? Как се... Киселото мляко, сега като изтине... Като изтине на 42 градуса. Да, пълните си го догоре буркана, слагате кисело мляко на 1 литър. Е това, примерно, на един малък буркан, слагате една, не повече от супена лъжица кисело мляко. Разбърквате го и си го завивате. Тоест от литър прясно става литър кисело. По принцип, да. Кисело мляко се прави много лесно, а всеки ден на обяд таратор. За сиренето. Когато го подсирите, колкото по-топличко го подсирите, при мен се, аз го хващам и не го чакам 30-40-50 минути, за 20 минути максимум е... Като кисело мляко, едно такова желирано. Да. Режете го с един нож, е така на малки купчета. След това с лъжицата или с ножа, го леко го повдигате така, да се разбърка. Оставете го 15-20 минути, вие ще го следите, да се дигне отгоре сиренето бладне отдолу, отгоре да му се дигне цвик. След това режете си метър на метър едно парче тензух или по-малко. И сипвате го в тензуха и го оставяте, вързвате го и оставяте го на някакъв... Да се изцедя. Да се изцежда 2-3-5 часа, колкото има нужда. Когато хубаво се изцедило, слагате го в този кълъп, слагате го заедно с тензуха. Вързвате го хубаво, така че да не се изсипи самото сирене и го притискате. С това отгоре си намирате ни хубави камъни, поне 2 камъка е така. Чисти, измивате си ги. Знайки вече рецептата за правене на домашно сирене, фермерите нямаха търпение да започнат да си го приготвят. Банка, сипи тук. Аз ще го сипа, бе, спокойно. Баси.